Това е 2170. И 70-та. 2170. Да, и това, което първо видях, че вече го забравих. Да, беше от високото се виждаха такива градове с много високи. Прилича като на нас. Не съм ходила в Дубай, но нали това, което снимат от Дубай, много такива странно заформени, обаче са странни форми. Не са така, нали, както сега ги правят все едно и също квадрат нагоре, ами имат много особени форми. Всякакви там кръгли, заоблени, като вълни има. Много е такова, точно както всъщност, не знам дали всеки, но поне си представям, футуристична архитектура така изглежда. Обаче всъщност, когато после се озовах в една гора, където се чуваха птички и съвсем така обикновена истинска гора с пътечка. И аз си вървя. Преди това видях, че съм в някаква стая, много високо в една такава сграда, която е цялата прозорците са от стъкло и аз съм вътре и гледам навън. И аз съм облечена в нещо като... Всъщност съм pretty much както съм сега, пак съм жена. И може би по-млада, но около 40-те. Гледам... В момента какво виждаш? Гледам, че сякаш... постоянно ми се сменят. Косата е ту черна, ту както ми е сега кадрева. Мисля си, че може би всъщност това човек може да си го сменя. Или по някакъв начин да се спомням коя съм била сега. Обаче хем изглеждам като индийка, хем пък съм като сега. Много е странно. Така или иначе обаче дрехите са подобни на някакви сарите, едно такова мотано около тялото. Градовете, които видя с големите интересни футуристични сгради, това на Земята ли се намира или е на друго място? И аз си зададох този въпрос. Какво ти изникна? Обаче, чакай да видя. Земята е по-скоро, да. Не, земята е, да. Земята. Добре. Разпознаваш ли къде се намира този град? Само, че по някакъв начин нашето възприятие за Земята тогава сякаш е по-различно. Добре. Какво е сегашното възприятие? Сякаш по-скоро възприемаме Земята, защото хем е Земя, хем е усещаме като някакъв космически кораб. Сякаш имаме имаме усещането, че ние всъщност сме един космически кораб. Той пътува в пространството и сякаш по друг начин гледаме на планетата, не като на нещо стабилно, което е точно фиксирано средновековното усещане, че е центъра на Вселената и то е плоско и не мърда и т.н. Ами по-скоро гледаме на нея като на нещо, което е точно като едно движещо се тяло в една безкрайност, като на кораб. Но не сме на космически кораб, не. Това си е Земя. Добре, как възприемаш Земята в момента? Погледни добре. Как я виждаш? Опиши ми я. Какво виждам от прозореца или как? Аз вече къде съм сега? Ти каза, че си в... тази стая, да.
двете. Аз оттам виждам само навън тези другите сгради. Добре. Виждам... Мгм. Какво друго виждам? Може ли да Небето. видиш ръцете си? Какво да видя? Ръцете си. Да. Какво има на тях? Носиш ли нещо? Ръцете ми сякаш са тъмни всъщност. Ти каза, че може По-тъмна би... кожа, да. Сякаш съм индийка, но в същото време си спомням, че някога съм била бяла жена, но такова... сякаш вече човек си спомня какво е бил и сякаш може да си знае, че си е избрал тази форма, което сега хората нямат като съзнание. Тоест, искаш да кажеш, че в времето и пространството, в което си, ти пазиш спомена за всичките си предишни и поне за някои, например, спомням си сегашното. Знам, че мога да бъда нещо друго. Обаче и си гледам ръцете, обаче това ми е забавно ми е. Някак си сякаш тялото може да си го избираш като дреха. Нали, гледаш си ръцете и ти е забавно, не е като нещо, което сякаш ти нямаш контрол върху него. Не го възприемаш така. Как не възприемаш? Не го възприемаш така, както както сега си мислим, че ние нямаме контрол. Каквото ни е дадено, това е. Имаш съзнанието, че ти всъщност си избрал тези ръце, тази кожа и това е... В момента си така облечен и това е готино. Добре. Имаш ли възможност да погледнеш другите части от тялото си, дали носиш дреха, ти каза може би сари. Да, едно такова омотано е в жълти златни тонове. Омотано обаче не е само през едното рамо, ми така едно от всякъде си омотан. Ръцете обаче са навънка, от лактите навън се виждат. Отдолу под това намотаното има някакво бельо. Общо взето е много удобно такова, като... Те знам и аз. То даже сякаш няма някакъв конкретен способ или начин, по който да трябва да го обличаш, ами така си го слагаш, си го както ти харесва и си го носиш. Да, някаква така материя, като много е странна тя, като полужива и стои около тебе. Органична. Да, може би. Да. Може и всъщност и да е холограма, нещо, което не е истинско, ама всъщност изглежда такова. Ма не, има си напипане, е много приятно и меко, като коприна. Носиш ли някакви накити, нещо, което да ти се набива на очи, когато разглеждаш тялото си? Да видим сега, да, това е много интересно занимание. Сега я да видим. Да, имам голяма гривна, такава обхващаща доста от подлакътието. И тя е с едно такова форма, като пак някакви такива живи органични форми. Да. Все едно като клетка, като как се рисуват клетки, нали, безформени кутийки. Златна е. Не знам дали е злато, такъв е цвета и... Пръстени, да, обичам пръстени. Имам хубави ногти, но не дълги. И пръстен на дясната ръка, който е огромен лилав камък. Какъв е този камък? Прилича на аметист. Може би аметист, не знам. Защо е точно аметист? Ти ли си избра? Да. Кое те накара да избереш? Каква е връзката? Имам много бижута. Имам най-различни бижута. Имам и пръстен с голям син камък, тюркуазен. И изобщо забавлявам се с бижутата. В смисъл...
Радвам се на това, да. А те имат само техният смисъл, с който ги носиш, е само за украсен или имат някакъв друг смисъл, с който ги носиш? Ами, не е фашън, по-скоро е такова... За протекция? Не. Момент. Декоративен? Не. Момент. По-скоро е свързано според деня и какво искам да... На каква вълна съм. Какво искам да съзерцавам. Изобщо живота ми е повечето време съзерцание. Сякаш няма задачи, няма толкова учене, колкото съзерцание. Едно такова съм... Какво съзерцаваш? Чувствам се като някакво... Чувствам се като божествено такова нещо. Много странно. Ето, гледам си през прозореца навън. Това явно е моята... Какво е това? Хем е... Не мога да кажа офис. Място, където пребивавам, но не е точно дом. Като дом, където сега, както го разбираме, се укриваш и там спиш, за да си защитен. То нямаш нужда от защита, просто това е място, където пребиваваш. Добре. Който му че е твой дом? Това място там е, където пребивавам, но хората сякаш нямат точно дом в смисъл притежание. Така пребивавам там, защото това място вибрационно някакси най-ми подхожда, най-ми харесва да съм там. Да. И по някакъв начин мога да си го меня. Аз се стоя там, защото ми харесва за сега. Но като че ли самите тези места, където се пребивава, те вече не са собственост. Как да кажа? Чакай да видя какво се прави, за да си там. Как съм там? Що съм там? Има някакво усещане, че това нещо хем съм там, хем е мое място, хем не го притежавам. Не знам как да го опиша. Да. Може просто да ти е дадено за... Не, сякаш целият свят е като един голям хотел, където можеш да отидеш според това, къде ти харесва да си. Да. Нека ли се става, прави смисъл? А докато си там, какво... Ти каза, че много харесваш това място. Има ли конкретна причина, поради която се чувстваш толкова комфортно точно в това място? В този град е някак си... на удобно място. Оттам има възможност да се пътува да се отиде на много други места. Не знам какво всъщност ми харесва. Харесва ми чистотата. Чисто е мястото. Да, а този град има ли име? Сега, което ми хрумна, този казва се Орион. Той пък много тъпо. Що така са го кръстили? Може би така кръщават тези... резорт някакъв, като... Може би ги кръщават на съзвездия. Възможно. Докато си там, когато се... Погледай се, какво има там? Има ли мебели? Как изглежда тази стая? Самата стая. Не, стаята е почти празна. Даже няма легло, се създава такова като
някакво поле, което те държи. Много японско такова, но не е точно по този мизерен японски начин, ами нали, няма нищо в стаята. Има обаче нещо като бюро, маса в единия край и там обаче някак си аз това го искам, аз съм го сложила там като нали, моята идея да имам такова нещо. То няма нужда от него. Не, може би го ползваш за определена цел, след като е там. Ами, аз всъщност имам някакви такива неща за писане и седя и пиша, което е някакъв такъв като древен арт. Да седя и да пиша на ръка. Да. Това вече не е абсолютно. То е точно като древно изкуство. Да. Да. И ако отидеш сега на бюрото, сигурно листове с надписи. Има хартия. Хартия също вече, нали, не се... Това също е точно като папируси се гледа на хартията, да. И виждате такива хартии с надписи. Да. Добре, може ли да вземеш някой от тях и да видиш какво пише на тях? Ами, доста големи листи. А3, примерно. И какво пише на листа? На листа съм изписала кирилската азбука. Така ръкописно. Б, Б. Това е конкретно на този лист. Това пише. Не знам защо и за какво ми трябва това. Когато гледаш символите на кирилицата, колко повече ги гледаш, ще можеш да разбереш защо е трябвало да запомниш този език, какво е посланието, каква е функцията им. Свържи се с този лист, свържи се с буквите и вътрешно ще знаеш какъв е смисъла да ги записваш. Ще можеш да разбереш като гледаш. Да, добре, оставяме да гледам. Когато се пише, при писането на определена буква има сякаш става някакво общение между тялото и тази форма. Има нещо... Цялото това нещо като един сакрален ритуал. Да седиш и да пишеш тези букви. За всяка буква аз някакси знам определени неща. Дай ми пример с някоя буква, която харесваш. Буквата... Да видим... По-скоро Л виждам. Буквата Л. Енергията на буквата Л по някакъв начин е свързана с момент. Да я напиша.
Красиво е като... Лъто е като женска коса. Има... С нея, с тази буква се уважава мекотата. С буквата Б се уважава изобилието. Тя е като бременна жена. Добре. Наблюдаваш ли други букви? Или... Ето е движението. Много интересно. Всяка буква си има енергия и докато изброиш цялата азбука, научаваш много за различните енергии. Много е странно. Като говорим за букви, коя е твоята буква? Коя е буквата, която ти усещаш, че те символизира от всички? Ж. Ж. Защо Ж? Какъв е символа на Ж? Каква е нейната енергия? Зелена. Зелена. Чудесно. Жълто е като разперени крила. Харесва ми просто. Да. А ти имаш ли име? Аз всъщност тези неща се занимавам с някакви деца. Добре. И те обаче по някакъв начин, не знам как точно пристигат понякога в тази стая. И аз им обяснявам за различните букви и така. И това обаче е игра, забавление. Те не трябва да ги учат, за да ги използват за комуникация, за писане, както преди е било. Вече съвсем все едно азбуката и буквите са се върнали към някакво свое изначално предназначение. Добре. А в момента как комуникират хората? Ти как комуникираш с децата? Това е много странно как се преподна, че аз като пиша някаква буква и им я показвам, аз по някакъв начин им давам тази енергия, вибрацията на буквата и те ме гледат с разбиране. Приемате. И това е като една игра. Самите те помежду си общуват, като се гледат, докосват се. Почти не се говори, защото те са от най-различни места. Изглеждат по най-различен начин и всъщност говоренето отдавна възпрепятства общуването. Вместо да те общуват телепатично? Може би да, сега така биха нарекли хората това, но то... А вие как го наричате там? То не е точно... Мисля, че има някакъв начин, по който това общуване се опосредства. С някакви приспособления, които... но не ги държат или просто хората ги имат в себе си. Но нямам лошо чувство към тези приспособления. Те наистина са, как да кажа, не взаимодействат с човешкото тяло. По-скоро са като вградени телефони, някакви такива.
Къде са вградени тези устройства? Някъде зад ушите. Мгм. Да. Можеш ли да погледнеш към своето лице и да видиш Какво да видя? как изглежда то? Да ми опишеш своето лице, своите черти, Пък много искаш. Е, как си правиш. Еми... Бе, аз съм хубава. Направо се завиждам. Обаче, всъщност сега се виждам малко по-възрастна. Да, ти казва около 40. Не, може би също с 60-те. Ама много добре изглеждам. Да. А там колко е продължителността на живота? Този въпрос даже вече не стои. Защо не стои? Не си ли с физическо тяло? Не е с физическо си, обаче човек може да си избира колко да живее. Добре. Това е чудесно. Но то даже не стои даже въпроса не защото си избираш, а защото представата за това какво става след смъртта е вече... Тоест представата за смърт е съвсем различна. Даже е много трудно за мен да обясня на тези деца. Аз нещо сигурно като някаква такава историческа, ама историята не е както е сега конструирана по държави, пък кой какво казал, какво направил и т.н. Ами по-скоро история на духа, на човешкия дух. През какви етапи е минавал. И дори мен е много трудно да обясня на тези деца как някога хората са мислили, че изчезват. И на тях им става супер весело, като им кажа това. Почват да се смеят много. Да. На това, че хората са живяли с такова разбиране. И така. Всъщност дължината на живота няма е безпредметна, защото се знае, че всъщност няма смърт. И това, защото хората си спомнят какво са били преди. Главно заради това. А кога това се е изменило, това разбиране? Има ли спомен, когато това наистина се е променило? Това е станало много рязко. Просто в един момент всички са се народили деца, за които вече това не стои като въпрос. Тоест аз на тази възраст от 60 имам спомен за такова нещо. Тоест аз имам експириенс. Аз самата си спомням, но може би моите родители не са си спомняли. Тоест познавам хора, знам за това нещо. Аз зная за това как хората мислят, че умират и че изчезват като умрат. И всичко изчезва. Така че не е било по-назад от може би 40-50 години. Добре. Ти каза, че сега тамошната дата, сегашната дата е 2170 и ти си на около 60 години, значи около 2100 години хората горе-долу са си спомняли, че някога са умирали, в кавички. Да, просто в един момент са народили деца, които всички си спомнят и вече просто е било безпредметно. А какво е различното за тези деца от предишните поколения? Те са като някакви птички. Виждат всичко назад, всичко напред. От ограничения. Да, и много са весели. Много е радостно е. И става всички са такива.
Точно като птички. Божи. Да. Добре. Искаш ли да пътуваме още малко в това време и пространство и да разберем повече? Или? Не знам, питай какво искаш да... Може още малко, да. Ако искаш, можеш ли да излезнеш от тази сграда? Ти каза, че си в тази сграда, в тази стая. Усещаш ли присъствие на други хора или си сама? И не, в тази стая съм сама. Добре. Ако искаш, можеш да излезнеш от тази стая и да се отгледаш. Дали в тази сграда има и други хора, личности. Добре. Значи излизането става по определен канал, който обаче е само магнитен асансьор. Няма асансьор всъщност. Влизаш нещо като тръба, обаче тя е невидима и това леко надолу те спуска се едно... Се спускаш като ангел от небето, както ги рисуваш надолу и леко се приземяваш. Но всички ползват едни и същи такива места. Нали? Не е всеки да скача откъде свари. Има си място, където е направено да можеш да се спуснеш така надолу. И после долу какво има около сградата. Значи около сградата то не е както, значи няма превозни средства или градинки и такива. По-скоро влизаш в някакви като пак такива коридори магнитни, където могат да те отнесат където искаш. Може да излезеш от града, да излезеш на открито. Но пак не е с някакви такива вагони или пък, просто се придвижваш и по някакъв начин обаче никой с никой не се блъска. Не знам как става това. А виждаш ли други личности и как изглеждат те в сравнение с тебе? Чакай да отида някъде, където има хора, защото, нали, като излезеш от сградата, не излизаш на площад, където ще такът хора, всеки се влиза в някакъв такъв коридор и си отива където иска. Що така, не знам. Избери си твой коридор, където искаш. Къде ще отидем? Аз искам да отида в тая гора да видя кой има там. Да, добре, отивам сега в гората. И в гората разхождам се. Гората всъщност е една такава, много е странно. Много смесена. Хем широколисна, хем пък има места, където има. Значи могат да създават на места различен климат. Как сме се изхитрили сам. Значи на определени места има друг климат и не е както сега, нали, трябва да ходиш в някакви оранжери, покрити с... Не, нали, вървиш се през широколисна и после хоп, пустиня. Може да разходиш малко из пустинята. После хоп, друг климат направен, микроклимат. Там пък има палми, маймунки. И така парковете са супер интересни. А те реални ли са или всичко това е проекция? Не, абсолютно са. Не, реални са. No. Абсолютно са реални. Просто сме намерили начин да създаваме този климат. И наистина минаваш нещо като буквално така даже няма стена, нищо от студе, от по-хладно ход, минаваш става влажно и горещо. И има нещо, което държи отделно това пространство. Ама какво е, не знам. Някаква мембрана, която е абсолютно невидима. Готино, харесваме. Да. И тъй, аз се разхождам сега там. Гледам, има всякакви други. Кой има? Я да видя кой се разхожда друг. Хората обаче, т.е. съществата, които се разхождат, те са хора, обаче са... Някои от тях са много по-високи от други. И... пак изглеждат като хора. Обаче, що са по-високи? Не знам. Какво има различното, като ги разглеждат? По-високи са. Има доста по-високи хора от другите. Но никой не се впечатлява от тях. В смисъл, те са си на местото също. Отдавна са приети. Аз не съм... Чай да видя с колко съм висока всъщност.
Не, аз съм някъде към 1,80. Но има хора, които са до 2,50 високи. Как са станали така? Не знам. Мисля, че има някакво... Чай питам дали не са някакви извънземни, ама не. По-скоро... Това е с извънземните вече някакси не е сложено по този начин, но тези хора са избрали да са по-високи. Моля? Просто всичките сме извънземни. И да, просто не стои този въпрос, ами тия хора така са избрали да са по-високи. Да. Това е окей. Някои от тях са високи с нисък, например, нали, с по-малките хора. И така се разхождат и нали, абсолютно нормално се приемаме. Обаче, което ми направи впечатление, е, че всъщност хората имат най-различни петс. И ходят с разни, примерно, видях някой си разхождаше камила. И всякакви други животни, с които много странно как така можеш да ходиш да се разхождаш с тигър. Нали, някак си станало е... Вече не ги опитомяваме животните, ами можем да общуваме с тях. Има някакво разбирателство, което позволява на тигър да се разхожда с човек. Много е странно. Добре, ти можеш ли да общуваш с животни? Аз нямам пет. Аз съм без пет. Аз се разхождам сама и така с... Добре, имаш ли семейство? Дали имам семейство? Имам големи деца. Имам деца. Колко деца? 2 големи деца, но те са големи вече и не са с мен сега. Момче, момиче? Да, мисля, че са момче и момиче, но те са си вече големи. Пораснали са. Добре. Имаш ли партньор? Някой, с който си... В момента не. Партньорът ми е решил да се тръгне, заминал е. Къде е заминал? В смисъл решил е да премина на друго място. Добре. И аз някакси... Това леко ме засяга, разбира се, така, обаче съм приела това нещо. Той е бил доста по-голям, в смисъл по-възрастен. Нали, по-отрано е влязъл в ролята си. И в един момент е поискал да продължи нататък. Да. В момента, докато си в гората, ти каза, че основната ти идея е да се зърцаваш. И в момента, докато се зърцаваш всичко това и живота си в момента, каква е мисията, какво е посланието, което усещаш, че имаш да направиш или да... Ами да, всъщност там няма преминаване, така че да минем от другата страна е безсмислено. Тоест преминаването не е драматично, нали? Така че да, мога да погледна назад към този живот, който имаме. Каква е мисията, какво уча от него, какво ми показва, това ли искам? Не, питам те за сегашният ти живот там, където си в момента. Да, какво ми показва, той питаш. Да. Добре. Показва ми... На какво се закачаш? Показва ми, че всъщност... В хората е заложен много голям потенциал. И че всъщност той много бързо ще се развие. А от какво зависи той да се развие бързо? Зависи не от нас. Зависи от
както от слънцето зависи колко бързо ще расте едно растение, така зависи. От слънцата зависи. От слънцата зависи, да, зависи от Вселената. Добре. И би ли искала когато мислиш за децата си, когато мислиш за съпруга си, който е отишъл от другата страна, разпознаваш ли тези души в сегашното си? Не, по-скоро. Не. Не ги разпознаваш, те са други души. Да, нещо ново. Искаш ли да говоря с духовния водач? Да, с духовния водач мисля, че е най-добре да говорим с духовния водач. Можеш ли да се свържиш с духовния си водач? И дали имам разрешение да говоря с него? Да. С кой говоря в момента? Той изглежда като... Аз няма да съм той. Защото той не е аз. Обаче аз го виждам. И можеш да ме питаш и каквото... Аз ще питам и каквото той ме отговори, ще ти казвам. Да, просто ти си в контакт с духовния водач. Да. И как се казва твой духовен водач? Не съм го питала още. Сега виждам го, може би има и други форми, няма значение. Сега го виждам като един доста висок, голям мъж с кадрева коса, сини очи, възрастен към 60-70 годишен, може би. Малко си мени възрастта тук, на момент изглежда по-стар, отколкото е. И да, една такава фигура. Как се казва, я да видим. Викаме, че се казва Петър. Добре. Да съм го наричала Петър. Но не знам дали сигурно, не знам това е дали му името. Ще го наричаме Петър. Да, е Петър. И това Свети Петър ли е, кой не знам. Няма значение. Ти знаеш по-добре. Това е твой духовен водач. Ти имаш връзка с него. Има ли въпрос, който искаш да му зададеш? Или вече си му задал? Не, очаквам ти да ми кажеш въпрос. Добре. Галина иска да питам първо, защо точно този живот и беше представен в бъдещето 2170-та, която тя се вижда като... Да, добре, защото аз само повтарям това, което той, каквото чувам, че казва в главата ми. Защото тя не вярва, че има, как се казва, няма вяра в човечеството. Страхува се за човечеството. Защо няма вяра? Не е убедена, че човечеството ще прогресира? Да, трябваше да й се покаже, че човечеството всъщност има много големи заложби. И че работата върху човечеството не е в ръцете на самото човечество. Както ние сме свикнали да мислим, има... Даже ми се казва, не е и работа на Създателя, има си... Или той от Създателя е идеята, от Създателя е всичко, но има си сили, с които работят за това. Има си прослойки, слоеве, които имат конкретни задачи и там и се работи. Добре. И каква е конкретната задача на Галина в това превъплъщение, в това време? Каква е нейната мисия? С какво тя... В кое е сегашното или това, което видяхме? Това, което видяхме през 2170. Това, което видяхме...
беше и показано, че нейната душа също си еволюира по пътя и тя и да е спокойна, защото в това време, което и беше показано, тя беше много спокойна и не се притесняваше за времето, не се притесняваше за нищо. Добре. Знаеше, че всичко е както е там. Нещата са много финни. И... Може ли да помолим това спокойствие, което тя усети, тази вяра, която тя видя, какво се случи с... Да, тя ще остане с нея. Тя усети това. И това беше важно, да се види какво е усещането, да имаш пълно спокойствие, да знаеш, че нещата са нежни, че нещата са красиви и вървят към там. И също няма значение времето. Някъде в някаква точка те са такива. Просто да знае как да се улавя за тази точка и да се придърпва на там. Може ли да й помогнете? Тя Тя знае как да го направи. Няма нужда от помощ. Това е, което и показахме с Тига. Добре. Така. Имало ли е нещо друго, което трябва да разбере от този живот? Който видя? Който видя през 2170, да. Всичко, което и показахме, много е интересно само по себе си. Но ако питаш нещо, което е свързано с сегашния живот... Да, има ли връзка между двата живота и ако има, каква е тя? Че... сегашния си живот не трябва да се страхува от хората, а да ги вижда като ето такива деца. Да не мисля, че има опасност от тях. Откъде идва това усещане за опасност от хората? Във времето, в което живее сега, има много паднали. И тя знае за това. И това кара да стои на щрек. Вижда падналите като деца, тя няма да се страхува от тях. Не, тя трябва да вижда хората като деца, а не падналите. Да не ги бъркат двете неща. Какво си има предвид под паднали? Тя знае. Добре. Тя в сегашния си живот тук. Това са същества, които загубват мястото си на тази планета. Кои са същества? Всички тези, които са паднали, нямат място, които не разбират, не усещат любовта на Бог. Нямат място, все повече нямат място на тази планета. Има си и за тях място, но то не е тук вече. И тя трябва да е спокойна, че това нещо, този процес приключва и то скоро. Добре, колко скоро? Сегашна... 150 години е скоро. Тоест след 150 години това ще се промени. Да. Вече е променено и то се вижда. Да, и ще продължи да се промени. После вече какво ще се промени, не знам по-нататък. Това не се е показано. Сякаш има развитието става не с промяна, а с натрупване. С осъзнаване, да. Не, с натрупване на познание, усещания, себепознание
натрупване на нови връзки с космоса и Вселената, но не с промяна, не с драматизъм, няма промяна. Има наслагване. Има съзидание, има събиране. Добре. Калина иска да разбере заради страха си с конкретни паднали хора, тя се опитва да помогне на другите. Хората не са паднали. Хора. Същества има, които са паднали. Хората не са паднали. Хората не съзнават, че тези същества ги обработват, така да се каже. Но хората са си хората и не могат да са паднали. Добре, аз разбрах, че тя се страхува от хората, а не от... Да, това казваме да не бърка хората с тези същества и сили. А тези същества откъде идват? Виждам сякаш като такива облаци, орди, раздухани от вятъра. Идват като някакви атаскакълци и се местят от място на място, където могат да изядат нещо. Но на планетата, на Земята, скоро няма да има повече паша за тях. Добре, в момента през 2020, когато сме в този си живот, тези същества, тези паднали същества, те имат ли форма видима за хората? Как изглеждат те? Не, нямат. Хората не ги... Те са енергии. Как? Добре, тогава как хората да се предпазват от тях? Хората нямат... То не може да се предпазваш. Хората просто не трябва да им предоставят храна. Това е. Как ги храни? Хранят ги страхове, съблазни, драма, всички неща, които в момента хората възприемат за свои. Те всъщност не са човешки. Те са... как да кажа? Те не са присъщи на човека в неговия идеален образ. Какъвто е. Човека е създаден по образ и подобие на Създателя. Те са паразити, как да кажа. Натрапени са на хората, за да могат да създават хранителна среда за тия същества. Но хората лека по лека ще се отърсят от тях, да. Започват да разбират, че това не е тяхно. Те не го искат, защо е при тях. Но... Нали преломен момент, в който това хората ще се осъзнаят и ще отблъснат влиянието на тези същества и ще се събудят. Има, нали точно това видяхме, че това става. Има такова бъдеще, има такава реалност. Аз питам за конкретен момент, в който това ще стане, или това е процес, това постепенно ще стане? Да, когато се родят тези деца. А те кога ще започнат да се раждат? Нали казахме след 1100-та, 2100-та. Добре. Нека да се върнем към сегашния живот, който е през 2020 година. И Галина иска да попита, евентуално тя работи с група от български жени и правят обща медитация. И иска да разбере дали медитацията, която правят, е добра и дали е полезна, дали има нещо, което може да се подобри. Те всъщност тя е най-вече полезна за самите тях. Те приличат на някаква градинка с рози. Много са готини, най-различни цветове. И разменят аромат, така да се каже, една с друга. Тоест те са равностойни. Споделят. Да.
добре. Естествено, никой не Тоест, твърдя обратното. това, Просто което правят заедно е много полезно за всички участващи. за всички участващи е полезно, но също така се разнася аромати наоколо. И този аромат някак се стига до носа на създателя. Хубаво е. Значи, заради аромата, че- който се разпространява от техния обмен, това Да. всъщност помага и на другите, може би, да им се помага по този начин. Каква е идеята на тази група? Да практикуват точно тази медитация. Те правят най-различни неща, тя не е само една. Да. Това, което правят. Това, което мисля да направят утре, което е да отворят вортекс, през който да поканят всички паднали и заблудени, които желаят да напуснат планетата, да го използват. Това е добро. Хубаво е да го направят, да повикат колкото се може повече сили, за да са с тях. Те ще бъдат ли протектирани? Да, именно затова трябва да повикат тези сили от Добре. небесните. Добре, в момента в света има общочовешка ситуация. Какво се случва с сегашната ситуация с човечеството? И кой стои за това? Тази, в която сме в момента, през 2020. Това е като някакво черно перде, като черен вол, който се опитват да... Те скакалци да... Те може да са скакалци, между другото. Мантисите са скакалци. Anyway, няма значение, но се опитват сякаш да разпрострат на цялата планета. И как това... Не е хубаво нещо, което се опитва да направят. Има конкретни намерения за това. Какви са им намеренията конкретните? Искат да създадат нещо като парник, за да могат да продължат да си отглеждат храната. Защото виждат, че почва да не расте вече тук. Тази насаждана драма, насаждане негативи. Как да реагират хората? Как да не стават парник и да не стават... Хората... Сега... Нека попитаме Петър. Това духовен водач. Чакаме да видим. Какво казва той? Той казва, че е неизбежно да има тъга в този процес. И че накрая всичко свършва добре, както се видя, но сякаш тъжен е за това. Тъжен е, че ще има мъка. И тя няма да е от някакви болести или това всичко е разигран театър. Ще има потисничество, за да бъде излечено от човека най-жестокото, най-зверското, защото това искат. И това се цели. Обаче Какво дали не може Аз искам чрез закона на състраданието да се заобиколи. Да се заобиколи това. Защото виждам, че тук
закона за причината и следствието създава тази ситуация. Тоест, трябва да има натиск, за да може да има ответ, да има реакция. Обаче искам да попитам аз дали ако поискаме чрез закона на състраданието да се заобиколи този закон на причината и следствието. Защото знаем, че закон на състраданието може да заобиколи всичко. Дали това ще отложи нещата във времето? Дали ще във времето, в развитието? Дали забавянето ще забави развитието? Дали ако смекчим, това ще забави развитието? Какво го попита? И ми питам сега. Той казва не го правете това. Казва да използваме закона за състраданието по друг начин, не да искаме да се забави, а да искаме да бъде конкретно за всеки човек да намери своето спасение, да намери своят изход. Може ли да попитаме, Петър, каква е силата на волята на отделния човек в този смисъл? Да, силата на волята на отделния човек се измерва с неговата вяра. Чакай, какво друго ще каже? В този смисъл това, което трябва да се работи с хората, да работят, нали, всеки върху себе си, всеки върху другия, кой както свари, е вяра. Вяра. Затова ли показахте на Галина бъдещето и това, което последствие ще се случи, за да може да увеличи вярата й, за да й помогне да направи този преход? Тя има вяра за себе си, но не изстига вярата. То по-точно страхува се, че другите нямат достатъчно вяра. И как може да помогне? За това. И трябва ли да помага на това? Най-доброто нещото, което най-много помага на другия, е твоето собствено състояние. Така че, ако тя стои непоколебима, другите също ще стоят така. Това се предава като магнит. Залепват се, затова хората хващат се. И така работи най-добре. Тоест, ако тя запази своята вяра непоклатима, без да се страхува... Не, просто трябва да общува с другите. Трябва да общува. Да, трябва да общува с другите. Сколкото се може повече. Но без да се страхува и това ще им помогне. Да. Да. Галина, какво може да вземе и какво може да научи от цялата световна ситуация, в която се намира човечеството в момента, 2020? Какво тя лично за себе си може да отработи и да научи от ситуацията? Или да направи, ако може? Ще да питаме. Той каза, че се справям добре и че всъщност за сега
каквото съм научила е добре. Най-вече във връзка с вярата ми в хората, собствения ми народ, откъдето аз идвам. Да. И че вместо да се бори с настоящето, е по-добре да се свърже с бъдещето. И вместо да отскачаме, е по-добре да се закача и да придърпам. Как може да го прави това? Тя знае как. Аз знам как. Добре, тя вече има идея. Чудесно. Тя би искала да разбере и защо е в Англия. Каква е ролята и в Англия. Защо е в Англия? Добре да почнем от това. Той казва, защото Англия е старата и родина. И че трябваше да отиде в Англия, за да може да усети връзката с земята. Така че, как не че, значи, да усети връзката с земята по собствено желание. Тя да я поиска тази връзка. Защото някакси в България връзката тя е както с родната майка. Тя ти е майка. Защото родната майка тя ти е априори. Ти като си родена си природната си майка, не можеш да разбереш, ти да направиш връзка обратно, ти да поискаш. Да направиш избора. Да направиш избора. А когато в Англия на нея отне 10 години и повече, докато усети, че всъщност иска да се свърже с земята. И това е по друг начин. Не е същото както да лежиш в скута на собствената си майка, а както да си избереш, да речем, майка, която е твоя духовна майка, или майка, която е твоя, нали? Да избереш някой, който да има тази роля за тебе. Хубаво. Друго за Англия. Островът. Той острова е част от по-стара земя. Отива много, много назад. И не знам дали това Атлантида ли е, където са били Канарските острови, Мадейра, тези острови тук, нали, което е Англия, Ирландия, сякаш в един момент са разпръснали и раздалечили. Исландия, може би също част от това, не знам. Обаче по-назад сега няма да ходим. И другото е, че на това място има огромен вортекс. Специално в Лондон. И всъщност точно това в това бъдеще хората ще могат да се свързват с когото си искат от миналото, защото цялото минало ще има като на длан. На където искат, натам ще могат. То като пътуване времето, обаче не както го разбират хората с някакви машини, ами просто хората ще могат по някакви такива канали на времето да се връщат където искат в миналото си и да се свързват с когото пожелаят. Много е вълшебно, много е готино това. Разбира се, те няма да искат да ходят на повечето места, където са били, честно казано. Защото не са били хубави? Защото не са тъмни са тези коридори. Обаче времето
Не, представата и разбирането за времето се променя с представата и разбирането за хората, на хората, за самите себе си. Тоест времето ще се промени, когато ние разберем... Израствайки, ще израсне нашата възможност да разбираме човешкото си време и да работим и боравим с него. Както с времето се научаваме да работим и боравим с себе си, все повече сме господари на себе си. Все по-малко сме жертви на себе си и на света. Така, поемайки отговорност за себе си, ние ще поемем отговорност и за времето. Ще можем да го управляваме и да боравим с него. Колкото повече се научим да работим собственото си съзнание и сетива, толкова повече ще можем да работим и с времето. Браво на нас! Това, което от наша гледна точка сега е минало и бъдеще дей, нали, което след време ще се заличи и преобърне някакси. Просто ще има различни моменти, в които хората ще могат да ходят, когато поискат. И това, да, но това, което наричаме сега минало, по-скоро ще бъде моментите, в които няма да искат да ходят. Така да кажем, да. Ага. Може ли да попитаме Петър дали България... Беше много интересно това, че кирилицата се е запазила. Да. Това означава ли, че и България ще бъде запазена и всичко това, което сега е минало? Дали има държави въобще? Ами аз тогава трябваше да погледна, като бях там. Той казва, че за тях той сега няма държави. Това са някакви неща на хората, които както си мислят, че имат нужда от тела и телата им са в опасност, така мислят, че имат нужда и от... Тоест не могат без телата си мислят и като свършат телата, ще свърши и света. Така си мислите за държавите, като и за дома, и за държавата, нали? То не е много... Огнени привързаности, да. Да, обаче там, ако искаш да погледна какво става в това време. Питай дали имаше някакво друго послание конкретно или просто спомен от миналото? Не, тогава народите са по-скоро като както са различните предмети, така има различни, т.е. те имат различна опитност и имат различни послания. Функция. И са като имат си собствена енергия, като различни коридори и канали. Както беше в този парк, малко, нали, невидима мембрана, малко и палми, невидима мембрана и пустиня. После на друго място ледове. И всичко това са различни енергии и всъщност по този начин са и народите. И границите вече те са безпредметни, защото просто вече никой не го занимава това, кое докъде е, тъй като няма и собственост, то няма какво да пазиш. Обаче като народи продължават да съществуват и по-скоро връзката им помежду е енергийна, тъй като всеки може да ходи където иска, когато си иска, включително и във времето. Те всъщност си остават свързани като една обща енергия. Да, енергията ги обособява. Да, и опитност, която имат. Добре, благодаря. Това беше много интересно. Каква е енергията на България и опитността? То е трудно. То е като как да опишеш каква е енергията на едно растение. Нали? То има много страни, има много неща в него. Кое е най-специфичното? Кое е най-специфичното? Все има нещо, което как се бие на очи. Кое бие на очи за българската енергия, за българския народ?
Свързано е с дуалностите, с противоречията. Сякаш това, което се показва е как българският народ чепка вълда. Едно такова сякаш, нали, раздърпва едни... Чакай да попитам какво трябва да значи това. Така, българският народ е много приемащ. Приемането на сякаш неговото нещо е приемането на крайностите. Приемането на крайностите, да. Трябва да върши тази работа в Вселената. Има опитност в това. Това е родовата линия. Добре. Обединяване на крайностите в едно. Да? Това, което показа, нали, Петър показа на Галина, това бъдеще и земята, която видя Галина, това новата земя ли е? Тя не е нова, тя е същата. Какво е различното от сегашната? Просто е... Просто човешката представа за земята се е променила. Това е всичко. И оттам целият свят е различен. Но като скала, като топка от минерали, тя е същата. Това, което имах предвид е, че в момента през 2020 хората започват, някои определени групи от хора започват да вярват в създаването на нова земя, която е паралелна с тази от момента от третото измерение и това, което питам, дали бъдеще земята, която Галина видя, е част от тази нова или стара земя, която се проявява. Това също е един неправилен начин да се... Смисъл, как да кажа, заблуждаващ начин да се кажат нещата. То просто... Ако е начин има много паралелни. Има много паралелни. И всички земи във всички времена, те са все паралелни. Те съществуват паралелно. Те съществуват. Нищо не е изчезнало, нито нещо ще се появи. То е там. То вече съществува. Да. Просто съзнанието на хората е това, което им позволява да пребивават в различните... Да, в друга... Разбирам. Съзнанието се премества. Това е всичко. Съзнанието се променя, и се движи нагоре-надолу, където... Само нагоре. Да. Добре. Благодаря много. Че той всъщност ми показва, че болестите се създават до голяма степен от такава масова едва ли не внушение, хипноза на това, което хората постоянно четат за болестите. Да, те си внушават програмите и те започват да действат. Ами да, просто го виждат и го сътворяват. Това е безумно, казва той. Просто е... Като говорим за болести, може ли да попитаме за коронавируса и доколко това нещо е измислено? През 2020. Ясното положение. Той ми казва, даже не може да разбере за какво питаме. То няма... Толкова е измислено.
Да, няма нищо конкретно за това. Просто в Просто момента... информация на масите. Ами, има хора, които боледуват от всякакви грипове, но и някои от тях са по-млади, щамове, по-силни. Това винаги е било така. И, и нищо по-различно в момента не се случва. Няма нещо специално. Да. А, Всичко е малко фарса. да, естествено грип има. Всякакви видове грип винаги има, винаги е имало. И той е там, защото хората го искат. Да. По една или друга причина. Ние си взаимодействаме с вирусите. И те ни носят много полза. Едната полза е, че ни кара да си починем. В смисъл да спрем и да починем малко. Другата полза на вируса е, че преминава през клетките и прави промени, които ние сме избрали. А също кара ни да преболедуваме, да преживеем чувството си за вина. И защо сме си приятелчета, те да се каже. Обаче в случая това, което става сега то нищо не става там работата, че от към гледна точка на вирусите нищо не става. Няма нищо по-различно, от което винаги е било. А тогава защо правителството слага хората под карантина и ги ограничава и ги затваря вкъщи? Каква е идеята? Каква е причината на такава масова офанзива? Значи в момента да, има грип, има вируси, както всяка зима, и някои от тях са как се казва, не, по-малко щадящи за хора, които са с по-слаба имунна система, по-малко защити, или за хора, които искат да изберат да се тръгнат. Нали, също могат. Тоест, има такова нещо, обаче чакай да видим защо, каква... Какво искат да... Много е странно. Той казва, трябва да са затворени всички вкъщи, за да не видят нещо. Какво не трябва да видят хората? Не знам дали е истина. Сякаш... че не съм си го мислила, но това е най-малкото вероятно, което защо някога съм допускала. Сякаш... Междувременно тук, сякаш на планетата, започват да пристигат неща. Да пристигат неща, личности? Какво да пристига? Той какво каза? Първото нещо, което той ти каза и ти чу. Не го анализирай. Да, каза, че всъщност трябва да има disclosure. Че не сме значи ще има или няма да има. Но ако хората забележат, че има пристигане на същества от други места, не каза планети.
Може ли да бъде Не конкретен? могат да бъдат... Могат да бъдат планети, могат да бъдат измерения, не знам. На други места. Това ще създаде паника, което не означава, че ще има disclosure, че ще има разкриване, защото ако успеят да го направят в този коридор от време, дава се коридор, сякаш да се... Дава се коридор, като коридор в това, нали, щата, нали, да кацнат и след това вече може и никой да не разбере какво е станало. В смисъл, няма нужда да... А тези същества добронамерени или недобронамерени са? Какво искат те? Те искат убежище. Междувременно на планетата много сили се възползват от това затваряне и от това положение на... Тоест има много други интереси на така наречените скакалци, за които това също е много удобен, много сгоден момент. Но това е отделен въпрос. Да, това не е основно. Ами не, че не е основното. За тях си е баш най-основното. Ама покрай това се случва и други неща. Да, обаче това, което другото, което се случва, е този коридор, който се дава във времето, за да кацнат, за да се... Какво искат да направят те? Трябва им убежище. Може би това са тези високи хора в бъдещето. Те откъде идват тези високи хора от бъдещето? Откъде идват те, като кажеш, аз да го питам това нещо, тези неща. Само ние хората слагаме имена. Няма значение. Това са едните средства, с които боравим, за да разберем. Просто попитай. Ти ходи. Това, което ми се каза, идват от един свят, който е загубил слънцето си и е станал много студен, необитаем. Идват тук да се стоплят. Те добронамерени ли са към нас и просто искат да използват И всъщност идват малко някакси от друго време. Това са същите големи хора, които ти видя или са подобни? Да, това са. И... Не знам, тази планета Мардук. Тя мисля, че в миналото се е разпръснала. Обаче те някак си на разстоянието всъщност и времето с едно и също нещо. И цялото това разстояние и време, сякаш цялото това време, което на нас не се струва, че е изминало от тогава до сега, то всъщност е просто разстояние. Някакви светлини години. Не знам как става. Моя мозък не може точно да го разбере, обаче всъщност, нали, те като пътуват и то ми дава много време, пък за тях не минава. Да, на нас, само при нас е минало много време. Да. И най-накрая някакси се засичаме в една точка и те сега трябва да се приземят. Това всичко е съгласувано. С кого? Кой им подпомага?
Не с какълци. Какълците, те ще се възползват от това. Това е съгласувано с тези, които не са на тази планета, които съвета на 12-те, нали, които са съвет, който отговаря и за Земята, но не само за Земята. За Вселенския събор. Не знам, това има много такива. Има много, не знам кой е най-отгоре, но има такъв, който е, как да кажа, местен. По-местен. Тоест не от земна, не с земно решение те слизат, те идват от по-висш порядък. Да, има обаче някакви същества, с които те комуницират на планетата. Но тези същества, те са толкова отвъд и над, че всъщност въобще не ги интересува, нали, как да кажа. Те там все едно ние сме гората, природата и там нещата имат естествени процеси. Нали? Вълка изяжда лисицата, лисицата изяжда кокошката. Това е окей, нали? Нещата си вървят, развиват се. Те не се мешат тези работи. И в момента са оставили скакалците да си слагат тия черни покривала и т.е. те да се възползват. Те си мислят, че ще се възползват поне, нали, от това, че хората биват поставени в... са мобилизирани хора. Биват поставени в условията на военни режими за неопределено време, че фалира индустрия, че фалира... Нали, всичко това, бедността, глада, който предстои. Те сточат зъби, нали, те, които наричам скакалци. Но всъщност плана е много по-голям и... Да. Може да попитаме за по-големия план. Какъв е? И плана е, че трябва да се даде убежище на тези. Трябва да се даде. Това с какво ние хората не сме израсли толкова, че да... Ние още живеем в условията на представа за оскъдица. И ние няма да си дадем земята, независимо, че ние не се възползваме по най-добрия начин от нея, да се каже. От ресурсите, да. Но ще кажем, не нашо си е, нали? Това всъщност е... Това, което става, е добро за нас. Добро е за планетата. Освен това, ние както нямаме право да притежаваме земята, можем ли като индианци да така нямаме право да кажем, че притежаваме и земята. Ние просто имаме право да се храним от природата, така както всички останали същества. Имаме пълното право да го правим с благодарност и толкова. А тези големи човечи, които те евентуално са кацнали или ще кацнат, кое е по-верно? В момента още се подготвя, още не са. А кога ще стане? Има ли някакво време, което ще стане? Конкретно време има ли? Когато... Значи ще започне някъде към средата, след 19-20 април. И ще им трябва този коридор до към 20 май. Ама може и не знам. Имат готовност. Когато тук сме готови, ще го направят. Добре. Човечеството... Добре, тези човеци, по-високите, те с какво ще облагодат или помогнат на човечеството? Има ли някаква връзка или просто ще съществуваме неутрално, всеки за всеки го? Или се пращат да помогнат по някакъв... Това е цяла отделна тема. Те преди са били тук, познават тази планета. Да. Просто това е било едно от местата, където са се отбивали.
Мгм. И сега обаче иска да останат Трайно. да, за по-дълго да пребивават тук. Те всъщност май на други места ще се разселят, не само тук. Но това е едно от местата, където група от съществена искат убежище. Възможно ли е И да... какво? Може ли да предположим, че тези, които ще останат, всъщност са тези бъдещи човеци, които ти видя през 2170? Че те са те? Да, аз казах, че те са те, да. Мгм. Тоест, те ще останат, някаква група от тях ще останат тук. Да. Ние може ли да общуваме с тях в момента? Не знам кога ще се Или- покажат. Може би ще се покажат и ще станем приятелчета, когато се родят онези деца. Масово. Мгм. Добре, значи няма да е скоро. Ами, По може би време. някои от нас ще могат да се виждат и срещат с тях, ако пожелаят. Да, това беше моят въпрос. Ние, знаейки момента за това, дали ние може да общуваме с тях и как? Ми, първо да ги оставим да се настанят, както се казва, преди да почнем да Добре. ги юркаме. И другото е, че аз лично не съм много сигурна дали искам да говоря с човек, който е висок 2,5-3 метра, но може би като се поподготвяше. Да, това е критичен въпрос. Окей. Добре. Петър, искаш ли да попитаме Петър дали иска нещо да сподели Да. с тебе? Да. Мгм. Да, той в момента ми показва тялото ми във вид на енергийни точки. Как да го виждам така? Много интересно. Прилича на точно както си представяме космоса. Дето едно време имаше един скринсейвър и едни точки излизат. Ето така. Да. Да, мисля, че знае защо ми показва и как да го използвам. Благодаря. Много хубаво. И аз му благодаря за информацията, която предостави и за това, че се включи. Ако има нещо друго, това ли е всичко, което би искал да каже или да покаже на Галина днес? Ами друго не казва. Поклони се даже и се тръгна. Добре, благодаря. С ръка на корема някак се поклони и тръгна.